Jigu Jigule. Mastery. My blade is yours. Vixe, Skype. Да видиш жигулата от всекъде. Това е в Курил, сега ще го покажа. Какъв е то паметник, бе? Сега ще го покажа в Курил. Ега ти паметник. Жигула! Чак! Не е жигула, Шкода е. Добре, сега ще... баше ти спрата. Там имаше една на Курило, ама не я махнаха. Тя си беше истинска жигула. Що? Що са я махнали? Махнали са жигубигуле? Жигубигуле! Туру-ту-ту! Та бе, Тимо е ранкет! Тимо някаква дивизия, Тимо! Аз съм Акали, аз съм... Ето, виждаш ли Хеймардингер? Какво? И в нашия отбор има Хеймардингер, и в техния отбор има Хеймардингер. Хеймардингер, гингер? Виждаш ли го? И двата отбора го има. Кой е тоя Хеймардингер-гингер? Е, она катерицата. А, това ли е Хеймардингер? Аз го имам. Той е 3500. Купи си го вместо Олаф. Що? Защото е готин. Ти след като умреш правиш трипъл кила. Чуй са, ти се биеш, умираш, след като умреш, другия човек умира. Ага. Знаеш то? Защото като му пуснеш улта, няма жив човек. Буквално. Не това може... чули се. Кое? Ама кажи му на тоя Хеймардингер, дингер да зарежда. Аз ще направя една светкавица и Хеймардингер ще умре иначе. Ти пуска светкавица и това всичко. Ама добре, ама ти като си купиш Олаф ще играеш с мастера. Първия път. Само първите няколко игри ще ти дам да играеш с Олаф. Добре. Защото ти не можеш да го използваш пълноценно, Олаф. Добре! Аз съм пълноценен! Не, извинявай. Чай, че забрай, че ни кириш играта. Забрай, че ни кириш играта. Това много ме израдва. А не извинявам, забравих, че ни териш играта. Къде е? А, ето го Хеймардингер. А кой изглежда най-зъл тука? Според мен е Ани. Според мен е доктор Маймуна. Това ми е на една светкавица. Ма изглежда най-зъл. На две светкавици и една брадва. Буквално съм го убил с две светкавици. А той е Тимо, изглежда някакъв сладка катеричка да ти поскача по дърветата и ни пиле. Аз имам Тимо. Ти имаш ли го? Не. Аз имам 20-30 играч. Тука, да ти кажа ли кой нямам? Акали, Доктор Мундо, Лесин и това са. Три героя нямам от тука само. Всички други ги имам. Да. От техния отбор първите трима. Олаф, имаш ли? Имам. Викър, шумен въпрос. Аз си вдигам кют. Здрасти. Сега купи си е такъв меч като мене. Какъв? Обикновен първи? Да. Купи. Къде? Къде? На къде да бъдам? Не такъв, бе! Акъв? Остави такъв ще си. Аз искам да го подигнеш на нещо. Това ти дава по-хубави неща, ама е по-смотен и е по-скъп. Тичай, мил мой момиче, тичай. Що си толкова бърз? Гледай, чакай, гледай едно нещо. Да. Аре бе! Чакай. Какво прави аз, бе? Тук, какво се прави? А, не. Тук, какво се прави от това, бе? Къде отида, бе?
Що бягаш? Къде бе? Багна ми играта. Що? Какво се случва? Идвам. Че аз тръгнах с теб. Скъпах интернета. А. Защо изписа, че си лето? Тука съм. Но на мен не изписа, че си лето. Верно ли изписа, че съм лефнал? Да. Добре, чакай, ще излезна за малко. Да не те накажа. Как е това въпрос? А! Юли, аз ще умру. Върни се. Баш бех тръгнала, че показвам жигули. Какво е то доктор Мундо, бе? Тука доктор Мундо не е... Жигулата не е на късмет. Би, ама някакво бе гони. Влезни ми под кула. А! Не е честно, вие двамата ме наладете. Може под кула ти влезни и пак да те вземе. Да, знам. Така го правиш доста често това. Но те че вземат кулата. А така. Ела ти ми. Те си влезнаха кулата. Ей, тъпи миньонки, какво ми чупите кулата? Ало. Тук е не вие мандра, бе. А, ето голова фидва. Това ти ли си вече? Ти ли си това? Ало? Да, съм, ама яката ми лагва. Що? Не, те щупи ли се? Защото яката ми лагва. Добре, бабо, не, те щупи ли се? Жив ли съм? Да. Но почти си умрял. Не, баш наполовин труд. Ти ги праш, не нищо. Яка лагва! Ти почти ги уби, бе! Ема, знаеш как ми лагва, бе? Ти не ми насишеш. Нямам си ни идея как ти лагва, но ти те гледам какво правиш. А, вече спря. Какво правиш? Да. Аре да ги пребиме. Я ми дай кър... Не ми давай. Страх ме да им влезна под кула, може да не взема ни един, понеже... Миньонки. Чупим кула? Ну, какво си тръгнах? Не се би, бе, не се би са! Са слушай ме, какво ти казвам и прави същото. Да, слушам същото. Тъй, вярно, сър. Абе, ей! Да дойде? Ти направи кил! Чудо, нали? Аз умрял ли съм един път? Не знам. Май не. Много си добър. Лагай, ще ти ги преби. Ти знаеш, че аз ти оставих стила. Да, видях. Ти си тръгнал, като остана на малко кръв. Не, аз нали знаеш, че можеш да го убия? Да. Иха! Ела, Акали, бе! Акам, добре. Нямаш аз в туалет на тази щатко ти звънешен без да искам за това. Дига му се. Ало! Здрасти. Играя. Без да иска затвори. Не си ли? Не си ли?
Ходит в парк. Да. Добрый. Так, около утра не стихой. Добрый. Играя. Опа! Ме бийте, моля! Тук съм. Какво да направиш с тази? Нищо. Как нищо? Няма да ми ги. Да излезеш навън. Не ми се ходи в парка с Маги, с Гого и с... Но с кой? Ако Ники дойде. А, Юли? Да. Що не говориш? Ела при мене, красна. Ну что? Да, бе, чух! Казах ти, да! Добре, мен какво ме интересува, че прозорецът е отворен? Що не говориш, бе? Говоря. Ела до мене. Я дай кръв. 10 секунди ще изчакам. Я ще тръгни, тръгни си. А, така. Не, махни си, искам едно в едно. Добре, ще се хилам. Бегай, бе! Кво, бе? Тя не бие по мене. По тебе бие. Ани, махай се. Не, мама! Влезни в етия храсти. Е, тия. И са... Бягай. Бягай, там стой, аз идвам. Ела, покажи ми се. Не им се показва, чакай. Че аз нямам мама. Ела, бе! Убия! Пусти си кюто! Бягай! Ръто! Дабалки. Та игра няма да я кера. Що? Що ти ми взе първите 2 кила? И 2 кила, бе. Е,
взе първите два кила, това значи, че няма да ми е на късмет. Аз не съм ги взел. Ти ги уби. Така ли? Да, ти имаш два кила. Виж са, аз и двамата... Добър? Аз и двамата ги оставих на минимална кръв и ти дойде и ги уби. Е така. Аре бе, мастери. Ето бе ти губи, какъв проблем. Да не се биеш с Мундо. Чу ли? В прав бой. То, къде аз се бих срещу него. Да не му влизаш. Аз на никой не влизам, честно казвам. Освен ако не е на малко кръв. Но тая кула, майче, е тук. Аз ще си спама мишката, като то автоматично си бие по мен. Нещо много... бързо. Не, че се оплаквам. Нали? Тука. Алеле, ма. Ела. Е така да ги примамиме. Чакаме. Чакай 17 секунди. А така, елате, мишки, падахте ми в капана. На 3, след 7 секунди, 5 секунди се обръщаме. Добре. Ма да не изгубват, чули? Айде, обръщаме се. Кюто. Човек. Те не бяха ли трима? Да. Ах, тоя мит, мога ли да го продам? И да. И как се телепортирахме в другото? С една ма... с телепорт мотно. Питам те наистина. С една магийка. Например, като взимане на кръв. Е такива. Аз съм отключил една. Тя е керила игри. Ми то като се телепортва в живота. Ема. Един път през 300 секунди. Пак е готин. Отдявай го на мен. Штрака. Много ток. Ставам ни за големите роботки. Ти знаеш, че нас никой не ни пипа. Да, забавявам. Бачи тъпото. Лесна игра беше. Не, че направих нещо. Хей, Мардингер, пази се, улта му е тука. А, махна си го. Ти как разбираш нещо си там, дето не го казваш? Е, видели, че имаше жички на главата? Да. Видели на колко светкавици ми беше? И виж го как се плюсна. Шера му на главата. Яла. Пак са тия тримата лате. Аз викам... Аре бе, скачаме им! Но що му казвам? Ма аз нещо много умирам. Умирам!
А, едната на много малко пръв. Ти убили някой? Да. Ей, Криси! Криси! Къде е това меч, бе? Бебе! Бебе, Криси! Той е 3700. Ей, няма щото. Аз цункал с бебе. И цункал си, бебе? Да. Че? Аз най-малко кил, бе, от стички. Сериозно? Ти? Не, наравно с тебе съм. Хеймърдингер има повече от мене. Тая игра не ми е на късмет. Нищо бе, нали я бием. Глей, ласка, защо ми нам... Ай, защото не ми влизат едно в едно, ми влизат по много. Тъжко ме ги като тук. Па къде тръгна? Влезнаха ми едно в едно. Да, забеляза, коня. Аз тук чупа кул. Не, защо ме не бие тук такова, бе? А, не, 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 не. Бягай! Колко са, бе? Двама са, бе. А. Вече една. Аре, бе. Хи-хи! Аз ще си върна кръвта от некое горско животно. Абе, влизам в двубой, какво като съм на малко кръв? Тоши, тоши до теб. Пускаш му една така, си той да там. Ти лут ли си да го оттрепам, бе? Аз ти казах, че той става като червен домат, нали? Ох ли? Да. Да, знам, че става като червен домат. Знаеш, какво е червения домат? Объркан домат. Това му е ръто. Бле, тъпата кула. Аре, дайте миньонки! Прибийте кулата! Прибийте! Прибийте! Браво, бе! Бат! Тя прибиха кулата. Ма миньоните се разпалват много. Аз не. Много ми е смешен как умира той. Кой? Химбер Дингер Дингер. Разпъква се като някаква боболечка. Ти дали няма да ме пробие пак? What? Какво? Интернет! А, добро прави се. Вече нещо в играта търсеше интернета ми. Аре бе! А, фака! Е, здраве да е. Ти си unstoppable. Какво значи? Ти си, че не мога да запреш. Ти не мога да запреш. Нямаш спирач. А, но те кога им се оправи кристала? Кой от всички? Но то е лава, дет ние го разбихме. Топа.
Е, сега ще му вземат миньончетата. Да, верно. Ако изчакат 10 секунди, аз ще дойде и ще го открадна, да има. Няма, не ми изчаква. Това си много надъхана, бе. Къде си, Юли? Я! Ето те! Идваш като катерица. Мене ме е страх от тия. А мене не ме е страх. И казах страх ме! Ама мене не е. Мене ме е страх вече. Не мога са запра. На къде не там бе? Абе, какво ти стана бе, тъпа? Ге, аааа! Миньони, помощ, миньони! Искам кула. Аре бе! Стоа! Ма те добре си пазат яйцето. Аз па яйцето. Нещо яйцето. Яйцето? Нещо доста е горс. Е, миньончета, те сега го махнаха. Да бе, то миньоните направиха повече от нас. Е, вижди големите миньони какво правят. Е, верно бе. Нищо лошо не съм казал. Казвам, че правят повече от нас. Защото не мисля, че е бе. Не правят, аз стигнах до кристала и аз взех кристала. Те направиха по-малко от нас. Добре. Бихме! Yeah. Айде, още една. Айде. Кво? Айде. Айде. Бебе, Крис! Бебе, Крис. Бебе! Ма сладко! Ма малко! Ма бебе! Бебе, Крис е виновна, че победихме.